продължаваме на тема тези горещини, които са обхванали страната ни в последните дни. В своя пик на лятото все повече хора нарушават обаче забраната за влизане в различни водоеми в цялата страна. Един изключително стар проблем. Спасители предупреждават, че неохраняемите зони са опасни дори за опитните пловци, а в Русе традиционно вече има и санкционирани нарушители. Повече ще разберем сега от Пламенка Тонева. Пламенка, добро утро към теб! Добро утро и от нас. Точно така, само за два дни служители на КОРС и Общинска полиция са санкционирали и са установили четирима нарушители. По първоначална информация, те са непълнолетни лица, които са влезли в река Дунав, за да се разхладят. Съставени са актове на техните родители. От местната власт напомнят, че санкцията за такова нарушение е между 20 и 100 лева. Какви опасности обаче крие този риск, който поемат младите хора. Сега ще разберем от Иво Дамянов, който е спасител към Българския червен кръст. Добро утро! Добро утро! Какви опасности крие река Дунав? И защо не е редно да влизаме, макар и само да се разхладим, не да плуваме? По принцип, на територията на община Русе е забранено къпането във всички открити водни площи. Една част от тях е и река Дунав, в която традиционните опасности, които крие, са течението, което е много силно, подводните ями, подводните водовъртежи. Видимостта е много слаба в реката и под повърхността плуват дънери и всевъзможни препятствия, които могат да докарат до фатален изход едно къпане в реката. Забраната важи и за язовира, който е в лесопарк Липник, тук в близкото село Николово, място, където също така много русенци и гости на града предпочитат през лятото. Какви опасности пък може да крие един язовир? Язовира е също необезопасена водна площ, в която има тинисто дъно, водорасли, които са крайно неприятни при влизане във водата и могат да се заплетат краката плажуващите. Отделно това е един затворен водоем. При тези високи температури предполагам, че микробиологичните му показатели са несъвместими с къпане в такова място. И това е в общи линии. Какви са вашите съвети за хората, които въпреки забраните нарушават, влизат в различни водоеми и изпадат в критична ситуация? Какво трябва да се направи? Ами, според мен не би трябвало да предприемат къпани, ако са сами. По-добре да, ако решат на такъв ход, да има някаква компания, която при евентуално изпадане в критична ситуация да помогнат на давещия си, да забравят чувството за срам и ако усетят, че започва процес на давене, да привлекат вниманието с викове към себе си. То в един момент, във втора фаза на давене, вече започва само да се стреми да поеме въздух и тогава е късно вече, ако до тогава не се е стигнало, и да имат късмет някой да им помогне. Да се опитат да запазят самообладание, евентуално може ли да търсят, да се хванат за нещо? Да, но пак ви казвам... Паниката в този случай оказва лоша услуга, но ако има хора, които са край брега, да не се опитват, ако нямат необходимите плувни умения да помагат, защото тогава ще влязат двама човека в фаталната статистика. Могат да хвърлят, примерно да се бият дънките, да хвърли единия крачол или някакъв плуващ предмет или някой клон, да се опитат по някакъв начин да помогнат на давещия си, но от разстояние. Благодаря ви. До нас е и Антуанета Ябанозова, която е директор на Българския червен кръст тук в Русе. Госпожо Ябанозова, до каква степен пък са безопасни басейните, които така се посещават от много деца, много възрастни? Там пък проблем е рязката смяна на телесната температура. Доколко опасно може да е това? Да, така е. Трябва все пак тялото да бъде, нали, имаме много голяма температурна разлика, но мога да кажа, че абсолютно всички басейни на територията на община Русе са абсолютно безопасни. Всички съответно са обезпечени с водни спасители. Да, разбира се, отново също трябва да бъдат внимателни, особено децата, защото, знаете, много обичат блъскане, скачане и така нататък, но въпреки всичко трябва да се внимава, защото ние говорим и за воден травматизъм, но може да имаме и травматизъм около басейна. Така че, да, опасно е, но въпреки всичко много по-безопасно и риска клони към нула
да посещаваме басейни. Заради опасното горещо време, 10 дни вече ваши колеги раздават бутилирана вода в центъра на града, разказват как можем да се предпазим от жегите. Кажете ни, до кога продължава тази кампания? Точно така, ние стартирахме тази информационна кампания всъщност с първите високи температури преди около 10 дни. Тази кампания продължава и днес. В готовност сме да продължаваме постоянно, когато имаме високи температури на 37-38 градуса. Като идеята е всъщност нашите доброволци, нашите обучени доброволци да разказват на хората, да подават информационните материали за това как да се предпазваме, да знаем основните рискове, какво означава топлинен удар, какво означава слънчев удар, как точно да си оказваме помощ, дали сами на нас или на някой наш близък или пък дори и на непознат човек на улицата. Кое е най-важно? Че е много важно температурната разлика от това навън времето, навън и вътре в помещението, където сме пуснали климатика, да бъде максимум 7-8 градуса, защото иначе е опасно за нашето здраве. Да знаят, че най-всъщност рисковите групи, това са възрастните хора, малките деца, бременните жени и всички хора с сърдечни заболявания. Просто да се пазят и да не излизат от 11 до 17 часа, ако е възможно. Благодаря ви. Заради серията от опасно горещи дни в Русе от местната власт припомнят, че освен река Дунав и язовира, който е в лесопарка Липник в село Николово, забраната за къпане важи в всички неохраняеми водни обекти в областта. Част от допълнителните мерки засегнаха и тежкотоварният трафик над 20 тона, който от вчера е ограничен в 3 участъка на територията на областта в часовете между 13 и 21. Целта е да няма деформации на асфалтовата настилка. Днес пак се очаква горещо време. Температурата е близо 30 градуса в момента в Русе. Така че пазете се. Към вас, колеги. Пламенка, много благодаря. Разбрахме, че пък вчера в Русе е било 43 градуса и въпреки това, колкото и логично да звучи, още веднъж трябва да призовем да не се използват всички водоеми за разхлаждане и за къпане. Забранено е в крайна сметка.